Много хора ме питат дали се нервирам, когато Венци ползва продуктите ми за коса. По-добре съм, доктора, да. Разбира По-добре се, съм. че... Удариха ме. Ударих се, докторе, с тежък предмет няколко пъти по главата, ама по-добре съм. Тя, жена ми, добре се грижи за мен. Да. Като спреш да ми ползваш продуктите за коса, Венци, и няма да има за какво да се оплакваш на доктора. Масло за растеж. Помага и за косопада. Лек спрей за коса и скалп, който е предназначен да подхранва скалпа и да помага за растежа на косата, без да се изплаква. И шампуан за растеж на косата, обогатен с биотин. Розмарин. Продуктите ми на Main Organics. Венци!